И здравейте хора! Днес ще ви покажа топ 10 най-лоши коли, които са се превърнали в символ на провала. Чупят се, харчат ужасно много гориво, неудобни са и често собствениците им съжаляват, че са ги купили. Ако харесвате класации за коли, цъкнете лайк и се абонирайте за канала, защото тепърва идват още по-луди видеа. Ако искате да видите коя кола е абсолютният кошмар, номер 1, гледайте до края. Номер 10. Fiat Multipla. Fiat Multipla е може би най-усмиваната кола в историята, представена в края на 90-те. Тя веднага шокира всички с ужасния си външен вид. Много хора я наричат най-грозната кола, създавана някога. Освен че дизайнът е странен, интериорът е тясен и непрактичен. Към това се добавят и постоянни проблеми с електрониката, слабо окачване и евтини материали. Днес Multipla е символ на това какво става, когато дизайнерите решат да бъдат твърде креативни. Номер 9. Chrysler PT Cruiser. PT Cruiser трябваше да бъде ретро кола за новия век, но стана голям провал. Въпреки че дизайнът е различен, колата бързо беше намразена. Тя е тежка, бавна, харчи много. Вътре салонът изглежда евтин, а пък качеството на изработка е слабо. Допълнително, PT Cruiser е много ненадежден. Собствениците постоянно се оплакват от проблеми с скоростните кутии и двигателя. В резултат на това, днес тази кола е символ за лоша американска инженерия от 2000-те. Номер 8. Dacia Logan, първа генерация. Logan е хит България, защото е ефтина. Но първите модели са ужасно зле направени. Ефтин салон, който изглежда все едно изгубен от пластмасови играчки. Най-големият проблем обаче е сигурността. При краш тестове Logan се проваля жестоко. Освен това, много хора се оплакват от ръжда, тракащо окачване и постоянни ремонти. Днес първата Logan е пример как ниската цена понякога излиза твърде скъпо. Номер 7. Lada Riva, Жигули. Легендарна за източна Европа, но отрицателна легенда. Lada Riva Жигули е кола, която още при излизането си изглеждаше остаряла. Шумна, неудобна, с кофти спирачки и проблемна трансмисия. Да, тя беше ефтина и достъпна, но пък собствениците постоянно стояха в сервизите. Днес Riva е култова кола, само за колекционери, на соц ретро, но за нормална употреба е абсолютен кошмар. Номер 6. Smart Fortwo 2, старите модели. Smart Fortwo 2 изглежда като идеалната градска кола. Малка, лесна за паркиране, даже малко стилна. Но първите модели имаха доста проблеми. Да, минават краш тестове, но истината е, че на магистрала Smart просто не се чувства сигурен. Лек е, къс и срещу по-голям автомобил няма никакъв шанс. Освен това, вътре е шумно, вози твърдо и мястото е ограничено. И най-ироничното е, макар да е мъничък, ремонтите са скъпи, защото частите не са ефтини. Затова много хора си купиха Smart като модерна играчка, но бързо се разочароваха и го продадоха. Номер 5. Hummer H2. Hummer H2 изглежда като танк за цивилни, но истината е, че това е една от най-безсмислените коли. Да, голяма е и изглежда мощна, но харчи над 25-30 литра на 100 км. За града е пълно мъчение, а за дълъг път е непрактично. Освен това, H2 няма никакъв лукс вътре. Салонът е обикновен и дори ефтин, затова хората я смятат за кич, хубава само за показване пред дискотеката. Стигнахме до страдата. Гледайте до края, ще стане още по-яко. Номер 4. Yugo 45. Yugo е често наричана най-лошата кола в света. Създадена в Югославия, тя е бавна, чупи се лесно и има изключително ниско качество. САЩ дори стана обект на подигравки. Наричаха колата, която се разваля преди да стигне вкъщи от магазина. Интериорът
е смешно ефтин, а сигурността е нулева. Днес Yugo 45 е по-скоро мем, отколкото истинска кола. Номер 3. Lancia Beta. Lancia някога беше легендарна марка, но Beta почти я съсипа. Проблемът: колата ръждясваше още докато беше нова. Освен това, електрониката беше нестабилна, а моторите ненадежни. Въпреки красивия дизайн, Beta се превърна в позор за Lancia и остави марката със слаба репутация за днес. Номер 2. Trabant. Trabant е икона на социалистическа Германия, но по лош начин. Тялото му е направено от дураплант, материал подобен на пластмаса. Колата е бавна, от 0 до 100 км в час, за повече от минута. Шумна и пуши като комин. Замърсяването е огромно. Днес се кара само за кеф и ретро събития, но за реално ползване е пълна мъка. Номер 1. Renault Avantime. Avantime трябваше да бъде уникална комбинация между миниван и купе, но стана пълна катастрофа. Дизайнът беше странен, хората не го разбраха, а и качеството беше лошо. Продажбите бяха толкова ниски, че моделът беше спрян само след 2 години производство. Днес Avantime е пример за това, как дори големите производители могат да сбъркат жестоко. И това беше моята класация за топ 10 най-лошите коли, които не трябва да купувате. А ако ви е харесало видеото, ударете лайка, абонирайте се за канала Скамбанк и напишете в коментарите коя кола според вас е най-зле. А ако искате следващото видео да е топ 10 най-бързи коли в света, пишете долу.